на обратно го караш весело. Чекай, на коли се напред. Обратно е, виж, завърти го. Как разбирате, че е наобратно? Фаровете. То тръгна преди да се върху напред. То тръгва, бе. Човека си стига. Чай, виж, че тръгва. Как трябва? Дръсваш, защото се отрепва. Трябва да било да издръпиш. Ще изгубя. Аз се правя, ама тук наравно.